Ходим. Здравейте, аз съм Ели Иванова и днес ще ви отведа по друмите към родопското село Мугла. То е разположено в живописния пролом на река Тенес-дере. Намира се на около 1300 метра и повече надморска височина и е на само 22-3 км от общинския си център Смолян. Някога между Смолян и село Мугла е бил прокаран асфалтов път. Този път се движи в тъй наречения Мугленски проход. Проходът всъщност е много живописен, защото е прокаран в два пролома, проломите на две реки. Едната е Тенес-дере и тази, край която е разположено селото, а другата е река Черна, тази, която минава през Смолян. В продължение на много години обаче този път видимо не е ремонтиран. Той в момента дори не може да се нарече асфалтов път. Той е нещо по-лошо от черен коларски път, защото на места си личи изронения асфалт, на други има само дупки и може би най-добрите места са там, където въобще асфалтът липсва. В следващите кадри може да се убедите и сами в това. Аз просто искам да покажа как в днешно време, 21 век, времето на напреднали технологии, дори в пътищата, в трудни терени, може да съществува един такъв път от Смолян до село Мугла и селото не е обезлюдено. В него си живеят и то немалко хора.
you.